Ама ще ни се метнеш ли? Ще ни се метнеш ли? Ама ти се метнеш отдалеч на всичките. Ние ще те хванем. Ей, Много благодаря. бързо да го правиш. Ама ти верно, като ти казаха да снимаш всеки да ти говори глупости и ти веднага. Веднага почна, нали? Аре, това е шопска, бе. Не е шопска, бе. Бръцка, бе. Ти къде на шопско си видял царевица? Добре, мексиканската. Това на мексиканските шопи. Чакай, бе. Мексикански шоп. Някъде ви има ли край тебе? Оранжево. Каква е та? Нали казах да се обръщате към мене за тези неща. Тук го пазим. Значи викаш шопска с... Вино не се е долило, така че чакаме Марето да си го попие. Не си се наяла. Да, продължавайте да се смешам. Други спомени? С сирена, да.